от това дете. Айде, пак назад, пак назад. Браво! Ай, браво! Каква игра! Давай, Томи, браво! Здрасте. Кой играете? С кой играеме, бе? Аз Витоша. Напред! Замислих с Витоша. Първи сте, а? Браво. Ох! Ай-яй-яй! Давай, Тони! Давай, Тони! Да что, не бойтесь вы их! Оу! Фаул! Айде, Георги, от тук ти е удобно. Засили се. Каре! Много не спъват. Вие много не си вервате направо. По-добре играете друг път сега, не си вервате изобщо. Като цяло нещо сте се Ама това не пръс. Това е под левия крак, бе, човек, не под десния. Не пръс свободен удар. А! Добър удар! Браво! Що не направи Айде, Алек! Че за сука му претапаш от дрешното ми Пак! Том, смотри! Эй, все. Много детска работа да е. Тони, бори се до края, доколкото можеш. Вперед, вперед! Эй! Как вы не можете разыграть один мяч, блядь, вашу мать, это что ж такое? Да го запазите още 7-8 минути сигурно. Чакайте. Фаул, бе! Браво, Жора. Айде, Тони. Айде, Тони! Тони, не чакай, бе! Дай, браво. Ами, играй, бе, не чакай ти топката, бе. Браво, Карсън, айде. Ооо! Нищо, нищо! Нищо, давай! Давайте! Давай, го! Айде, бягай напред там. Хора, бе! Ето, бе. Дай! Тони, айде, тичай, бе! Давай, Тони, браво! Айде, добре! Айде сега! Айде сега! Дай го! Бей! Браво! Бева тази топка, бе! Нещо скъса мрежата оттам. Жоро, отърви се от това дете, престани да стоиш до него. Движете се, момчета.
Айде сега, айде. Айде. Браво, Гоги! Браво! Айде, Антони, айде, тръгвай! Тръгвай, Жоро, да помагаш, бе! Давай! Нема никой. Добре. Наш. Браво! Браво! Ти да си кръщял. Явно да ригаш, ама. Не бе. Хайде, бе, излез до него, стил го обикаля, бе! Ай-яй-яй-яй-яй. Ей, Жоро! Айде, браво, гледаче! Дай, Тони! Ай, още! Ой! От това нещо, бе! Браво! Браво! Браво, децата! Браво! Айде! Ей, иначе как не плезна. Какво си да вкарам? Кара хубаво подаря, ама. Айде, плез. Майка. Смачкай винкела! Тук никога мога да си викам колкото си. Ах! Много надалече, много надалече, много надалече. И как не я. Майко как. Не значи как се освободи. Как ги излага двамата. Давай, Карл! Айде, поели го там. Браво! Браво, браво! Браво, Тони! Пак опитай така. Да, защото виж сега как се ви пази вратаря. Има право да застане пред вратаря. Това просто няма трябва да се Сбутайте го това предстанката! Ма няма, тогава нашите се махат оттам и той остава в засада. То па няма няма засада. засада пред това. А трябва просто някой друг да отиде да го прибере. Жоро, айде, бе, Жоро! Айде, момчета, един гол само. Тръгвай, бе, близнак! Айде, Тони! Дай, Тони! Дай! Ей, силна! Георги, влез вътре по средата, бе, човек, бе. Айде, влизайте, бе! Влизайте към вратата, бе! Айде, не гледайте! Да. Те ги гонят тук, какво да направят. Защо трябва да вземем? Еми той ние бяхме тези царско село, но като им викаме от тук и те едно от децата, като ни извика, хубаво, какво да направим сега? И ние млъкнахме вече и те просто още повече се стресират. И те искат да бият със сигурност. Ей, май. Браво, айде, вземай се. Айде. Аут, аут. Силно напред, стани, силно напред. Напред! Напред! Така. Добре сега, давай! Тихо! Добре. Айде. Айде. Айде, Тони.
Эх! Черт, как теряет мяч. Ставай, браво. Стига си падал, айде. Наше. Давай, близнак, давай! Браво, гледай какво слушаш. Айде. Айде, Тони, айде. Браво, Карс, давай! Мам, ти чуй! Ти чуй! Браво, Марко, браво, Марко, браво. Карате се на тебе. Какво да направят децата? На Дани се карат. Пази. Наш. Хорошо, блядь, хороший пас был. Не. Момчета много добре играят, между другото. Те много добре играят. Те няма значение кой набор, те много добре играят. Много добре играят. Ти можеш да искаш да му видиш картотеката? Няма значение. Браво. Те ги хранят с витамини, има специални витамини. Радиацията ги ударя. Ах! Може толкова да керна там, бе. Високи, бързи и много добре играят. Ако са деца 2006 играят много добре там. Не, тези играят много добре, браво. Браво, младе. Да, беше аут. Колко само? Напред! Айде, да тича малко, бе! Давай без това. Тиха!
Браво, Царка. Давай, Влади, пас! Пас, вече! Пас! Тиснаха пак, бе.